нещо новият ми влог. Днеска теми на китайски. Той вече влизаме. Защото сме прасета. О, виж колко е красиво. Ето, здравей. Хора прецакаха на... Обадахме се на номера, додахме и човека сега не вика, че няма места. Прецакаха. Имаме име създанието. Чакай да го затворя. Кажи здравейте. Хора, резервираха на грешното място. Не, резервирах на грешното място. Накрая отидахме на грешното място и не изкараха навънка, защото нищо не е точно в този свят. Аз съм гладна и ще умра. Ей, сега да умираш. Ще кажеш ли зря? Няма да кажа. Хора, оправихме работата в китайския сми. Правихме, ама нещо не ми харесва. Не ми допада. Хора, ядохме, сега крас се слага сладилет. Аз се сложих добре. Чакай да сложите. Трябва да ти покажа. Лело, какво ядеш? Не знам. Боламач. Хора, взех се късмеч. Хора, искахме да ходим на другия китайски. Нямало място. Резервация уж направихме. Не знам какво. Es wartet eine freudige Дойдохме Überraschung. тук на грозния китайски, където няма нищо хубаво. Исках да ходим на хубавия китайски, където има безкрайно храна. Тук няма такава храна. Не ми харесва този китайски. Много е грозен. Es wartet eine freudige Überraschung auf Sie. Че изненада нещо си. Ма чака. Es wartet eine freudige Überraschung auf Sie. Jo, ich warte. Ja? Das laufende Jahr wird Ihnen viel Glück bringen. Той е да, хубаво. Ама и той е хубаво. Ти ти ходиш? Яде тук пържоли, направо. Тук виното ми свършиш. Вино от Харгера. До вечера ще пием водка. Кажи пината. Мане, много е голямо. До вечера ще пием водка, ще спим заедно, ще пием се. Така ми не е доволна. Доволна съм само от сладоледа. Се напити се. Става. Само от сладоледа съм доволна. Да. И от... какво ядаха? Забравих. И от скаридите. От нищо друго. Знаете ли какво правя? Слагам си по-малко. Аз по-малко се слагам да снимам. Аз винаги те правя. Слагам си по-малко. Ама не че яда. По-малко слагам. Той да знаеш, се чуваш на видео. Аз го
Трябва да имаш подводите. За да имаш Време подарък за нова година. Мойсей, Милойка праща на цялата страна. Айде да го изтрия. Здраве хора. Око. Разбира се. Дари, може ли малко? Благодаря. Здраве. Дари да ми спокойно. Внимавай, какво праща цялата. Пробяхме се от китайски, сега отиваме в Лелями. Хора, вижте му вузката. Да. Кой ти я купи? Кой ти я купи? Дига, Леля, Сузиката. Така хората ма се прибрахме от Лелями и още едно нещо. Сутринта аз бях на църква. Обаче можах да ви снимам, защото аз директно, нали, закъснях малко, разбира се. Отидах там и директно почнах. Трябваше да влизам с така... Трябваше да бъда ангели с момичето. И аз директно почнах. И не можах да ви снимам. И имах също така работа, сценки, това и затова не можах да ви снимам. Ще видя да намеря от някъде каквото сме правили. Ще видя, ако не е много мъгливо. Ние имаме на църквата такъв телефон, обаче днес огледах и много беше мъгливо. Не знам. Ще видя да сложа около. Сложа. И да, хора, това беше от мене. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесвате видеото. Чакайте нови видеа. Чао!